Добре дошли в Пробуждане в сряда. Днес, в нашето предаване, Мърси, се задълбочаваме в сърцето на Бога. Обичаме ви там всеки застъпник. Независимо дали сте част от Awakening Prayer Hubs или не, ви каним да се присъедините към нашето семейство. Ние сме в над 100 нации по света и ви каним да стартирате хъб, за да можем да ви обучим по-обстойно, да ви включим в нашето семейство и да видим нации пробудени. Днес ще започнем с моята духовна книга за застъпници. Ще ви преподавам от нея. Няма просто да чета, ще обяснявам, ще преподавам. И днешната преданост се нарича и Mercy Me. А стихът е от Изход 32, стих 33 и казва: но сега, ако простиш греха им, но ако не, моля, изтрий ме от книгата, която си написал. Вау! Това е сърцето на застъпник. Нека се помолим. Отче, в името на Исус, благодаря ти, че ми даваш слово днес. Дай на твоите застъпници уши да чуят. На каквото и ниво да са, издигни ги по-високо. Помогни им да се свържат с твоето сърце, както направи Мойсей, в името на Исус. Амин. Милост. Така че Мойсей, той не беше просто пророк, той беше застъпник. И между другото, всички пророци са застъпници. Иска ми се да мога да разпространя това послание от всеки покрив в света. Мойсей тук показа сърцето на застъпник. Наистина, това е сърцето на Бог. Исус беше и все още е застъпник. Той е седнал на небесни места отдясно на Отца, винаги застъпвайки се за теб и за мен. И така. Мойсей, той влиза в библейската история като най-кроткия човек на лицето на земята. И всъщност в писанието той сам написа това за себе си, той записа тези думи. Той беше най-кроткият човек на лицето на земята. Това говори нещо за сърцето на застъпника. Застъпниците се нуждаят от определена смиреност, за да навлязат в по-дълбоките сфери на молитвата. Казах, че застъпниците са по-успешни, когато се обръщат към Бог с дух на смирение. И това бележи служението на Мойсей. Той беше човек по сърцето на Бога, както и Давид, и също беше човек на милостта. И така, докато Мойсей беше на планината Синай, говорейки с Бог и получавайки 10 заповеди, написани от самия пръст на Бога, израелтяните бяха обратно в лагера, създавайки нов Бог, златен телец. Можете ли да си представите? Беше шокиращо. Беше шокиращо, че именно братът на Мойсей, Аарон, помогна да се координира масовото идолопоклонство. Можете ли да си представите да оставите вашия заместник начело? Вашата собствена плът и кръв, вашият брат. И той води хората в този бунт, този масов бунт срещу Бога. Аарон всъщност им даде стратегията. Донесете всичките си обеци, златото си, донесете всичко тук. И той използва всичко това, не за да прослави Бога, не като принос към Бога, жертва към Бога, а за да го хвърли в огъня и да им направи нов Бог. Каза: хвърлих го в огъня и излезе златно теле. Колко от вас знаят, че това беше демонично? Оформил, той излезе. Ние не знаем какво наистина се случи. Както и да е, това беше демонично. Това не беше вдъхновено от Бога, беше вдъхновено от врага, беше изкушение и дори Аарон се поддаде на него. Така че израелтяните имаха дързостта да заявят, че това златно теле е Богът, който ги е избавил от Египет. И след това, добавяйки обида към нараняването, Аарон направи олтар пред златното теле и обяви празник на следващия ден. И израелтяните донесоха всеизгаряния и мирни жертви и празнуваха. Моля, това е лудост. Искам да кажа, че това е чудо, че Божият гняв не се спусна и просто не ги унищожи всички. Но вижте, Бог знаеше, че има застъпник. Знаете ли, Бог търси човек, който ще застане в пролуката, жена, която ще застане в пролуката, слушайте, дете, което ще застане в пролуката и ще запълни оградата. Той търси някой, който да застане в техния град, вашия град. Той търси хора във вашия град, които ще застанат на мястото на молитвата и ще задържат дисциплината. Знаете, жънем това, което сеем. Не вярвам, че с Бог изпраща урагани, за да съди градове и нации. Искам да кажа, много църкви са напълно разрушени, християни умират в тези ужасни събития, но вярвам, че жънем това, което сеем. И така, ето го, Бог видя всичко. Той, искам да кажа, това не беше Мойсей беше шокиран. Сигурен съм, Исус Навин, той беше като какво? Звучи като война в лагера, а Мойсей е като не е това, не е така.
Бог видя всичко това. Той не беше изненадан, знаеше, че ще се случи преди да се случи. И Бог каза това на Мойсей в Изход 32 и ще прочетем в стихове 9 и 10. Той каза: видях този народ и наистина това е твърдоглав народ. Сега остави ме, за да може гневът ми да се разпали срещу тях и да ги унищожа, и ще направя от теб велик народ. Сега, това е, което Бог, всемогъщият Бог, предлагаше на Мойсей, най-кроткия човек на земята. И ако не беше заради неговото смирение, ако не беше заради неговата сила под власт, защото това е, което е кротостта, той щеше да каже: знаеш ли какво, Боже, аз съм с теб. Тези хора, твърдоглави, създават ми проблеми. Оплакват се, съм уморен от това. Нека започнем от начало с мен. Моят етаж и нищо повече. Но заради смирението на Мойсей, където намерите смирение, ще намерите любов, ще намерите жертва. И трите – смирение, любов и жертва – са ключови елементи на ефективните застъпници. Мойсей каза: не искам нищо общо с тях, ще се справим по-добре само ти и аз, Господи. Дай ми жена ми, ще започнем от начало като Ной и семейството му. Но не, това не е, което Мойсей каза. Искам да кажа, той наистина имаше много предизвикателства с израелтяните, обвинения бяха отправени срещу него. Така че той можеше да се съгласи. Но вместо това, Мойсей се моли на Бог за милост. Това е почти нечувано. След всичко, през което е преминал, след всичко, което е видял, дори и не заради себе си. Искам да кажа праведен гняв за това как те просто се отвръщат от единствения истински Бог, който ги е избавил от Египет. Изход 32, 31, 32. Мойсей извика. Той каза: о Боже, тези хора извършиха голям грях и си направиха Бог от злато. Но сега, ако простиш греха им, но ако не, моля, изтрий ме от книгата си, която си написал. Можете ли да си представите? Сега, той беше, по някакъв начин, той използваше своята карта на благоволение пред Бога. Той използваше карта на благоволение. Господи, ако ще ги унищожиш, ме вземи с тях. Но той знаеше, че Бог няма да го унищожи, защото Мойсей не беше проблемът, хората бяха проблемът. Сега Мойсей наистина създаде проблеми по-късно, но тук Мойсей не беше проблемът. Мойсей беше горе, имаше среща с Господа, хората загубиха ума си, последваха някакъв друг странен дух, гласа на дявола, изкушението и съгрешиха против Господа. И вместо Мойсей да каже: да, унищожи ги, Боже, той се застъпи за тях. Той се идентифицира с техния грях и се застъпи. И какъв беше резултатът? Разбира се, Бог не унищожи израелтяните. Той държа отговорни само тези, които извършиха греха, като Мойсей не беше един от тях. Сега, безкорисното застъпничество на Мойсей, и казах безкорисно застъпничество, защото понякога застъпничеството не е мотивирано от безкорисност, понякога застъпничеството е мотивирано от желание да бъдеш видян, да знаят хората: моля се за теб, ти получи пробива, аз се моля. Понякога мотивацията, понякога застъпничеството не е мотивирано от любов. А проблемът е, ако застъпничеството на Мойсей тук беше мотивирано от любов, любовта към Бога. Вижте, Бог знаеше, че Мойсей ще се моли. Бог знаеше, че Мойсей ще се застъпи. Затова му каза какво ще направи, защото вече знаеше какво ще направи Мойсей, точно както вече знаеше какво ще направят израелтяните. Той вече знаеше, че ще направят златния телец. Мойсей знаеше, по-скоро Бог знаеше какво ще направи Мойсей. Бог знаеше, че Мойсей ще се моли, затова каза на Мойсей какво ще направи, защото не искаше да ги унищожи всички. Тези, които водеха, тези, които извършиха греха, бяха държани отговорни, но цялата нация не загина заради греха на няколко. Така че безкорисното застъпничество на Мойсей от сърце, изпълнено с милост, спаси много израелтяни. И застъпниците биха постъпили добре да развият сърце, изпълнено с милост към тези, които грешат срещу Бога. Паднеш, объркаш, провалиш, съгрешиш, искаш ли Божия гняв или предпочиташ Неговата милост?
предпочиташ Неговата милост. Аз предпочитам Неговата милост. Истината е, че всички сме паднали под славата на Бога. Съгрешили сме и сме паднали под славата на Бога, затова трябва да сме застъпници на милостта. Те заслужават милост или не. Никой от нас не заслужава милост. Това е цялата същност на милостта, че тя е незаслужена. Милостта е да не получим това, което заслужаваме. И нали, си, благодата е да получим това, което не заслужаваме. И така, застъпници, запомнете това, защото Бог може да ви призове да се застъпите за хора, група или човек, които не харесвате, но не сме съдията. Исус е съдията. И Бог иска всички да се покаят. 2 Петрово 3:9. Затова застанете в пролуката за грешниците. Застанете в пролуката дори за християнски грешници, лидери, за които може да знаете, че правят лоши неща. Молете се за тях. Молете се за Божията милост. Не можете да дадете това, което не сте получили, но сте получили милост. Ако се чувствате осъдени или виновни, не можете да приемете Божията милост и любов. Трябва да се излекувате. Няма да се молите за милост, защото не сте я получили. Имаме вътрешен лечебен курс, който е част от Awakening Prayer Hubs, и насърчаваме всички наши лидери да го преминат. Искаме да се присъедините към нас. Искаме да ви подкрепим. Вашият град се нуждае от молитва. Осигуряваме молитвени точки, имейл, обучение, общение, лидери, наставничество. Всичко е там. Ако искате да се присъедините към нас днес, отидете на awakeningprayerhubs.com new и го разгледайте. Ако сте в страна от третия свят, може да отговаряте на условията за спонсорство. Отче, благодарни сме, че Ти си нашият Бог. Ти си прекрасен, свят, праведен Бог и Ти даваме хвала и слава. Помогни ни да приемем Твоята милост и никога да не узурпираме Твоята власт като съдия. Амин и амин. Приятели, вземете Devotional за застъпници от Amazon или jenniferleclaire.org. Пробивен ден!